Загрявката на отбора на ИФАО. От другата ми страна си го река. Феновете. Да, от тази страна века. Някои хора загряват. Давай, Саше! Тя пак си ми вземе. Вие почваме с утре силен състав. Загрява се без топка, ей, слабаци! Къде е тренера? Ето го и тренера. Дай вълна. Кажи прогноза за матч. 5-0 за нас. 5-0. Добре, ще ви... 5-3. Давам им шанс. Ето го и двамата недоволници. Президента на отбора, играещия президент. Нашата топка, дай нашата. Айде, параолимпийци, давайте! Иво! Аз това съм ти казал. Там! Не се обръщай! Там стой! И не с такива... Леко да не удариш някой ястреб! Браво, Митко! Сталев, ще те пречукаме, загубихме касата. Няма да ходиш по терена. Ти си лош. Запомни това. Дай. Браво, Саше! Връщай! Браво, Станчо! Нищо, ястреби! Дефенс! Още 3. Исках да ми даш и забравих какво тренах и да правя. Караш ми да статистика. Ай, червена! Отваряйте му се! Айде! Осталин! Само Боби! Още 2. Нищо, момчета, спокойно! Държим дефенс! Сталев! Няма да удрям никой вече. Ти ни сърга не я бивай. Айде! То смисълът е добър, бе. Аре, Коси, ти си! Ти е добър, да. Казах, че ти си играл. Айде. Айде. Браво, Коси! Браво, Косе! Това беше. Треньор ще къса уши. Там, глей! Няма да блей! Браво, Митко! Сталев, ще те пречукаме, загубихме касата. Няма как. Покриваха го. Дай го отзад, а? Браво, имаш тука. Скоро! Къде е забивате, Жорко? Айде. Как се откъсна, видели го? 100% положение! Видели как се откъсна? Браво! Браво, Иво! Айде, обърнете се! Те, извиняй, супер удари бях. Играем си и това е. Правили сме обръщалка от 2-0, така че... Ако не паднем духа, имам шанс. Както виж, имаме положение. Крийте. Тръгни, Жорка, тръгни.
На Пепи! А, не, ще пробва друго. Аре, включвай се всички! Иво, включи на втора! На Иво! Изтегляй, айде! В линия сте, в линия сте! Давай, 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 давай! Коси, не мога да е така гадна тази топка. Не мога да Нищо, нищо. Ето! Аре, не се отчавайте, играйте, играйте! Играй! Ето го, бе! Ето, не е свършил матча, кой става? Браво, бе, Косео! Ей, най-после се! Браво, Косе! Ако някой си говорил да каже, Браво, бе, Косе! Ей, отпуште това момче най-после. Аре, Косио! Ай. Би му мамата, бе! Ето го, бе! Браво, Пепи! Браво, Пепи! Браво, бе! Аре, обръщава. Виде ли, бе? Ще ми се откажеш, тук всички се насрахте като... Аре, ястреби! Бати мач. Нямаше да има проблем. До него плътно! Айде. Браво, бе! Гол! Голе! Беше гол! Влезна го! Как? Влезна го, беше гол! Кто не я видя? Влезна и влезна! Бати, беше гол! Къде е да е влезнал? Влезна и излезна! Ето, тук си излезе! Беше гол! Гол си беше! Бати, Голе! Гол ли беше? Голе! Откъде да е такова? Беше вътре в мрежата! Нищо. Айде. Беше си гол! Нищо, момчета, айде, няма нищо, давай. Бати, камера! Ами не знам дали се вижда. Има повторение! Не, няма нищо. Няма не. Ще види човек. Не, бе, няма нищо. Ето е камера. Гол ти беше, какво се прави? Да. Браво, момчета! Браво. Браво, Айде, момчета, 2 минути! 2 минути има! Таймер ли имаш? Не, бе, седя така. Трябва камера, че трябва да вижда. Той е така. А, не. Гони! Браво, бе. Ах, мамко. Браво. Върни, Жоро, върни! Дана, Пепи! Браво, бе, Жорка. Браво, Жоре. 4 на 3. Пак ти обращалка. Иво, човека! Много добър матч, казвам ви. Трябваше да вкараш от центъра. Няма шанс. Да, игри. Отзад, човек, имате! Това е гол вече. Виждате българския Мауриньо. Става на Иво днеска. Иво, какво ти става? То по диагоналчето вече.